Направихме си хубава разходка днес. В катакомбите Сан Калисто ми казаха, че не е разрешено да се снима, така че аз не влязох. Влизала съм в тези катакомбе Сан Себастиано, в тези съм влизала. Не е много голяма част позволена за посещение от публиката. Тук е красиво място. Вижте колоната. Пак от някъде задигната тази колона. Чешмичка. Тази църква е много интересна. Исках да ви я покажа, но днес е затворена, защото е неделя. Има, предполагам, кръщене. Ето я църквата. Древна църква. В първата половина на 4 век са започнали да я строят. Ето тук пак нещо задигнато от някоя гробница. Мраморна пейка. Ето я. Тази църква искам да ви я покажа отвътре. Вижте колоните, колко са безценни. От мрамор, розов мрамор и от гранит. Ще се доближа да ги видите добре. В тази църква се съхраняват много реликви. Един пръст от апостол Петър. Също така едно ребро. Ногти, коса. От други светци, от други мъченици. От кой коса, от кой ногти, от кой ребра. Вътре в тази църква са оригиналните стъпки, които ви показах в църквата Ковадис. Колоните са много красиви. В която и църква да вляза, гледам колоните. И също така подовите настилки. Мраморни подови настилки са символи. Това е входа на катакомбите на Сан Себастиано. Вътре съм видяла рисунки. По стените на катакомбите има рисунки. Видяла съм извастиката. Отвън пода не е кой знае колко. Така, тази църква е била много посещавана заради тези реликви и защото когато е имало периоди в Рим, папите са се страхували да не ги ограбят, когато са идвали варвари тук да преземат Рим, папите се страхували, че ще откраднат костите на Свети Петър и от Ватикана са преместили костите тук. Тук са били за около 50 години. Също и на апостол Павел костите са били преместени тук. И това е довело до посещението на много хора. От всякъде се затичали хора, са се стекли хора, за да посетят тези двете църкви. Отвориха църквата, защото има кръщене. Не мога да съм такава невъзпитана сега да влезна вътре, за да ви покажа колко е красиво отвътре. Следващия път видеото ще бъде тук. Ще ви покажа някои елементи. Да ги зумнем. Не се вижда добре, ако ги зумнеш. Ако мога да вляза вътре само да зърна Бернини за 2 секунди и да се направя, че не разбирам, ако ми говорят. Папа Клементе 11 е реставрирал църквата. Тук е написано. Папа Леоне Додичезимо, там е написано. Да пробвам ли? Ще пробвам. Най-много да ме навикат, друго няма да стане. Искам да ви покажа на Бернини последния... Къде е светлината? Ето я. Това е на Бернини последната скулптура. Кристо Салвадор Мунди. Кристо Салватор Мунди. Мрамора е невероятна изработка. На места е прозрачен. Но ще дойдем тук друг път. Влизам за момент да ви покажа само тавана и излизам, защото не искам да ми казва някой, че не може да се влезне. Аз знам сама, че не може. Но ако кажат нещо, ще се направя на туристка, че не разбирам какво ми говорят.
влизам. Докато може, докато не ми се наскарат, влизам. Като ми се скарат, ще излезна. Ето го, невероятен е. Много е красив. Христос, Спасителя на света. За този бюст се вярвал, че оригинала е в Вирджиния, в Съединените щати, в един музей до 2000-та година, когато един професор по история на изкуството го зърва тук. Свещениците франческани го разнасяли с една количка за дърва. Ще се доближа малко. И той разбрал, че това е оригинала. Нещо му подсказало вътрешно усещане, че това е оригинала и е поискал официално разрешение от властите да го изследва. Изследвал го е 6 години да докаже, че това е оригинала. Това е последната скулптура на Бернини. Скулпирал го е, когато е бил между 80 и 81 година, в последните години на живота си. Той е почина на 82. Значи го е скулпирал за една година. Ще ви покажа някои елементи. Това е дракон. Наистина е много красив. Каква хубава... Как да застана? Хубав черен орел има там. Много красив черен орел, вижда се. Това е всичко дърво. Дракони, много. Стъпките. Да ви покажа оригиналните стъпки. Ето ги. Всъщност тези стъпки, където в църквата, дето ви показах Ковадис, казват, че са били на Христоса, това става въпрос за експоната на някакъв етруски ритуал. Още не е ясно какъв е бил този ритуал. Етруските дали са поставили тези отпечатъци от краката си преди път или след като са се завърнали от път. Още не е ясно. Има само предположения. Характерното за тези стъпки, което си спомням, е, че те са 45-ти номер. За този период невероятно хора да имат 45-ти номер обувка. Това са големи мъже, 45-ти номер. Ето ги. Това са оригиналните. В църквата Ковадис, които ви показах, беше само една репродукция. Много се радвам, че успях да вляза тук и сега ще снимам колкото може повече. Това е Сан Себастияно, прободен от стрели. Вижте колко са красиви мраморите. Казах ви на ушенце, че аз в църквата не влизам като в църква в Италия. В България влизам като в църква. Прекръствам се, пала си свещичка. Тук също се прекръствам от уважение към храма. Но търся това. Ето. Търся мрамора и се питам. Откъде идва? Виждате ли колко е красиво? Маслиново клонче. И маслините ги има. Мраморно. Това долу е абсолютно чист мрамор. Безценен. Ето ги. Розов, червен мрамор. Гранит. Влязали в църква, търся това. Искам да видя това. Тук подът е гол. Няма нищо по пода. Има църкви, в които подовете са страшно красиви. С безценен мрамор. Тук си спомням, като бях дошла да видя катакомбите. Си спомням това. И от тази вратичка се излиза от катакомбите. От тази врата се излиза. Това е някой папа. Първия кардинал, титуларе de la Basilica de San Sebastian. Но в тази църква най-ценното
Най-ценното си остава бюста на Бернини. Бюста на Бернини и стъпките също. Драконите ми харесват много. От двете страни има по един дракон. Ето ги. Ще опитам да ги зумна. Ето ги. А също и черните орли. Ето го орела. Много е красив. Много красиво изработен. Ангелчета. Това е тавана на църквата. Това е тавана на църквата. А пода не е красив, както в други църкви. И подовете са просто невероятно красиви. Ето ги ангелчетата. Надявам се да ви е харесало видеото. Днес направих 4. Ще се радвам да ви харесат. Направи ги за вас, моите хора, българите. Чао, чао!